Legacy. Искам да ви покажа моите герои. Първо на първо. Алистър, Аш, Фидостикс, Гарен, Джакс, Катарина, Кайле, Мастър, Нуно, Олаф, Рус, Сивир, Сорака, Тимо, Трандамере, Вейгър, Варвик. И да, днеска ще ви покажа... Leave nothing behind. Pleased to meet you. This'll be a blast. Violence solves everything. Leave nothing behind. Това е Champions Spotlight. Почвам нова поредица Champions Spotlight. Всеки нов герой, който имам, ще ви го представя на гигите му, който мога да играе. За Катарина, ако може, помогнете ми какво да правя с нея. Просто как да я използвам, помогнете ми. Не мога да играя с нея. Един дабъл кил не мога да направя, пък с Олаф правя трипл кил. Сега няма да мога да правя един кил, де. Защото няма миньони. Ботове. Ще бъда в центъра, ето. Грузник. Ама много съм силен, бе. Ако искате още Champions Spotlight-ове, пишете. Сега часа е 7:20, там някъде, 7:40, не знам. 7:20 снимах на Happy Wheel, само че ми се бъгна. Извинете, може би след малко пак ще снимам. И извинете, че не съм снимал толкова време, но просто нямам време. Никакво при това. Имам даже съвсем малко време да поиграя една игра на League of Legends и половин час на Minecraft. На друго нямам. Извинете. Зареждам си. И да, тук съм. Надявам се да ме чувате добре. Може би ще снимам още клипове сега. И, значи, когато се спалнете, натискате шопа. Шоп. Айде, плак, извинете. Шоп. Влизате в All Items. Доран. И купувате ето това. Торан Shield. А сега естествено ще цепя само миньони. И да, значи, отключвате си втората магийка. И да. Ето купувате си това. Не, сега няма да имам един кил. To plunder. И ще отрязвам части, докато събирам. Може би ще отрежа някакво. И тук се скривате в храстите. Използвам една моя тактика. С Олаф. Ей, сега ще ви покажа. Сега като дойдат миньоните, аз трябваше да пусна срещу миньон. Бот. Извинете. Забравях да пускам отбързането. Добре, миньоните се спалнаха. Правите същото нещо, каквото правя и аз, сам че и на хора. Да, тук ви излизат такива. Аз по принцип играя на такава камера, много рядко с такава. Ако не знаете, се отключва от ето тук. Да, ето още веднъж ви се спалнаха. Още едни ви се спалнаха, значи сега. Цепите си миньони и някой човек ако дойде, пускате втора и му отбивате кърнатунга. Втората магийка на Олаф. Брадата му става
електрическа. И чрез това той разрешава да има... О, защо мене бе? Ира разрешава. Нямате повече сила. Отключвате в третата. Тя, когато си последва първата. Ето. Видяхте, излезе светкавица отгоре. Аз в принцип нарочно използвам 2 и 3, за да стане по-силна атака. И да, вече атакувате туреците, имате 5 милиона. Когато биете туреци, и не ви се чака чак толкова малко. Цепите с втора магийка. И когато видите, че миньоните ви махат, сега ще се реколна. Ако не знаете как, с Б. С Б или натискате тук. Сега ще ви покажа ден с уменията на Олаф. Добре, сега. Вече сме втори левел. Значи на първи левел отключвате втората, на втори левел отключвате третата, на трети левел отключвате първата. Втората, ако не знаете, пак казвам, той си търка мечовете и стават електрически и излизат кръв. Третата магийка минава при него и му дава светкавица с двата си меча. И аз използвам 2 и 3, за да даде още по-голям демидж. Значи, отключвате първата и вижте, сега някой миньон иска да ме отцепи. Примерно миньона е човек. Ето. Там и си мятате меча. Не меча, а всето. Да. Някой, ако искате да отслоните, ето седам. После може да си отидете до меча, да си вземете и... Сега видяхте какъв демидж. Вземем си меча. Видяхте, разпитате. Видяхте голям демидж. Отключвате третата. Първо най-нагоре трябва да бъде третата. Най-първо. Смисъл трябва да отключите първо на... Защото трябва да причинява най-голям демидж. Да, пак отключвате тази. Докато не ви излезе четвърти левел, отключвате само нея. Освен на първи до трети. На първи левел отключвате втората. На втори левел отключвате третата магия. И на трети левел отключвате първата. И после до края до 6 левел отключвате само трета магия. В смисъл, че третата магийка трябва да е най-нагоре. Трябва да е на пето място, освен ултимейта, докато трябва да си го презареждате. Значи, примерно, след следващия левел, вместо да взимам трета магийка, взимам четвърта. Така правя по принцип. То по принцип така трябва да се прави, де. Взяхте голям демидж. Няма да наш. Трябва да си купувам. Да, връщате се. Тук и държате ето. За такто и добрата. Купувате си. Да. Ето сега забележете. Първа магия 1, втора магия 1, трета магия 3. Ето на 5 левел точно така трябва да бъдете. Първа магия 1, първа магия първи левел, втора магия първи левел, трета магия трети левел. Така трябва да бъдете на 5 левел.
После ще ви покажа как трябва да изглеждате накрая. Как трябва да си ги направите. Аз правя W и сега вижте. Отключвате си четвъртата и трябва да бъде така. Първи левел 1, втори левел 1, трети левел 3, четвърти левел, извинете, обърках се, пак ще го повторя. Първа магийка 1, втора магийка 2, трета магийка 3 и ултимейт 1. Точно така трябва да бъдете. Ултимейт все още няма да го използвам. Ето виждате, почвам да бия меч. Да ги меля, защото имам 27 минена. За 8 минути. За. Видяхте? Измина. Пак отключвате трето. На 7 левел. Без магийки ще казваме. 1, 1, 4, 1. Също може да направите такава комбинация. 2, 1, 3. 2 ви се наелектризират мечовете. 2 се наелектризират. Едно мята и ги слова, но с по-голям демидж от втората магия. И накрая трета магийка за това. Или ако не го убиете, директно и четвърта. Аз съм купила грамадата чогат. Грамадарна форма. Грамадна форма. Това е голям напредък. Тук защото не ви разрешава да отключите трета магийка, отключвате първо. Задължително трябва да отключите първо третата магия, после първата, после втората и накрая четвъртата. Не знаете защо, защото третата е най-силна, втората е малко по-слаба, втората магия по принцип по-лъв, само да не меч. Което е добре, но просто не е голям напредък. Да, връщате се. По-точно голям напредък е само, че за мен втората магийка почти нищо не прави. Все малко трябва да се оставим на другите минени, да не рушат, че ще трябва да пускам още една игра. Да, купувате си потушката и събирате пари за Пейдж. Дорен Шилд, Берсеркер, Скрейвс и Пейдж. Отивате, сега малко ще помогна по средата. Там да не ги... Защото вече това турета сме разбили. Помогна малко по средата. Ще пусна ултимейт да види какво става. И 45 милиона, добре. За 10 минути. Мятате мечок. Ползвате. Аз така мога да го всеки. Да, ето. Вече на 9 левел съм се отключил третата магия. Като почнем да... И тогава се върна да пускам ултимейт, защото почвам да се мисля. Усилете си микрофоните, защото съм болен и не мога да говоря. Боли ме гърлото. Да, слезам вече. И пускам ултимейт. Като отида долу, естествено. Да, 9 левел, видяхте как трябва да са поставени. Сега ще пусна ултимейт. Да, ето. Ако отключите и втората, ги отцепите така.
Само тук направих около 10 минути. I'm going. И да, сега ще се върнем. За да си купим пейдж. Сега трябва да се Доран Шилд, Берсеркер с Грейс, Пейдж и сега събирате за Ревеноус, Хундра, Меле Онли. The might of Lockfar Той е за approaches. мелета. По принцип Олаф май е меле. Но Луконг и Катерина със сигурност са меле. След малко ще ви покажа и мастери сами. По-точно това е игра Spotlight. My steel. Ще кръсти Game Spotlight. В принцип за сега май е нямало Game Spotlight. Май. Видяхте, почти не ви точат. По-точно ви точите тях. И сега на 10 лева 3-1-5-1. Ето така трябва да бъдете. Да някой ми помага. Has destroyed a turret. Точно да си мерим. Някакви светкаци. Да. 3-1-5-2. На 11 лева. Изкопирайте си ги. А така Олаф става най-силен. I'm going. Сега пак ще пусна четвърта, да ги убия малко по-бързо. Той търпи. Your turret has been destroyed. Шетю, бе, шетю. Ставям си го, аз си не се. Видяхте, даже турата го убивам. Го побеждавам. Сега ще отида малко там. Ме е страх. Дефейт, да каже. Ой, представям си ужас, хора, направо срам. Аз ако помогна там, ще ги разбия. Просто поне да имаш някой от играч да пазят тук. Сега много искам да отида да убия този барон. Кеф. Тук малко да им скочи, че ще видяхте, направо всички ги разутрудни. Направо по един шут съм. Виждате, много видяхте, вече то минало. Първа. Да, 96 милиона за 15 минути. Забелязвате колко бързо. Виждате, много бързо цепи за такива лесни итеми. Много съм доволен. The Много might of цепи. Lockfar approaches. Ако имам около 5000 хелт, ще победя барон. И да, 105 милиона. Пред малко бяха 98 и само 105 така си. Много, много. Пуснах си ултимета и всички. Още няма равен на Олаф в 3150. С атак демейдж. И пантеон. Купувайте аз каквото купувам и To ще ги мерите. plunder. Значи, Доран Шилд, Берсеркер Грейвс, Пейдж, Пиксаке, Longsword и Ревизлърбиец. И трябва да си купите Ревеноус, Хундра, Меле. I'm going.
забелязвате, Олаф само с тази бутушка има 403 мувмент, което е доста бързо. To Имало и action! по-бързи, но все пак са без никакъв енчант е добре. Ще го покажа и мастери. Obliteration! Да, ето. 5-1, 5-1, 5-2. Ето така трябва да бъдете. Няма. Has destroyed a turret. Chop, chop! Видяхте. Две шега. Един късъм, два зайка. Няма да ви помагам. И на вас. Urge to kill То няма никъде да ви rising. помагам всички. Добре, аз сега ще посетя малко тук. Ще отрежа тази част, докато събера пари за самото меле. Не, няма да седя. Ще правя нещо. To Ще plunder! те спикърци. Дете ме дразнят ви ръки. Вие не дейте да го правите. Master to battle! Нямате толкова. Ще има и показване на Мастер Иса и румите ми. Не съм си спомнил руми. Това не е проблем. By steel! Добре, вече ще си рекомендам да си купим това. Първо задължително си купете това Тиамат Мелеон. Защото той е плюс. Става просто на това. The might of Lokvar approaches. 150 килт за такива смешните. Пак за нещо като... Абе как да ви го обясня? Нещо като изстрелва земя около себе си и с тласква. Може с четвъртата, но аз ще си преместя после мелето. Ето тук. Сега ако не знаете, това ще видите. I'm Сега готови going. ли сте? Obliteration! Много е лесно. Ой, тук Chop, chop! Сега включвате второто. Оп, трябва да помогна тук. Urge to kill rising. Аз нарочно си оставих тази лава. Второ, да ви помагам, защото то аз дори да помогна, естествено, че ние ще победим, а пък не искам да свършваме дълго. Искам да ви покажа целият проект. To action! Your turret has been destroyed. The might of Lokvar approaches. Не ми To plunder. Добре, реколваме се. Защото имаме... не, няма. Извинете, бърках се. Urge to kill rising. Тя ми се девятка тук.
Ще и този турет, че не. I'm going. Да пробвам. Your turret has been Абе, destroyed. те пък няма ли да спрове? Извинете ви, Бог се излага. Просто... Искам да ви покажа целия спотлайк и заради това не ги цепя чак много. Иначе ако ги цепя за 5 минути ще отида там горе. To action! Faster to battle! Ревенал с Хандра. Сега събирате пари за фрозен малет. To Ще отида долу, че plunder! пак ще развалят турета. Your team has destroyed a turret. Аре спрете се! Искам да ми разваляте хубавия спотлайк. To action! Турета. The might of Lockvar approaches. Само първо. Some fun! Да, вече е първа магийка 5, втора магийка 3, трета магийка 5, четвърта магийка по-точно ултимейт. Абе, първа, трета и четвърта трябва да бъдат в край. На 16 лева. Не знам какво да там. Urge to kill rising. Все още не съм събрал за него. Сега е малко тея ще прицепя. То с Солов даже е така може да играете. Въобще не трябва да поглеждате кой ви гони. Директно скачате му без да ви пречи. I'm going. Белите ги подред. Аз на тъпо ги бе. Преди да започвах, даже и те сме. Ама не сега, те не могат да се сравняват с мен. О, дучите. Тях направо ги яда с сладолет. Urge to kill rising. Ето виждате, директно мятам. Абе, цигане. The might of Lockvar approaches. И да. Като си купите фрозен малет, вече сте готови за беле. И да, мелето си го слагате на първо, за да може когато To action! се остава ето това. И да ги отблъсква, поне така мисля, че прави да е като ултимейта на Хин, Зал. Сега събирам пари за... как се казваше, бе? Добре, ще се сетя. Накрая ще. $3150, бе. I'm going. Или не, май беше от 6300. Your team has destroyed a turret. 6300. Да, Луконг. Луконг или Дариус. Предложете Дрейвън, Луконг или Дариус. Предложете, пишете. Ще го кача и в YouTube и в VBOX. Аз имам YouTube профил. Rising. Пише се Нудо. Преди си писах Мистер Стабел. Видях 195 минена. Няма равен на мене. Сега тези трябва да губим.
Аз почти не пускам ултимейт. Your team has destroyed an inhibitor. Те пък. Какво правят? Ядве, коса си купил ли? Видяхте 214 минала, извинете. The might of Lokvar approaches. Така. Your team has destroyed a turret. Да, купувате си Frozen Mallet, тази стига. Купувате си Frozen Mallet и сте готови. А сега ще си изляза. Да не се запамети играта. Забелязахте меле, такава обувка, Frozen Mallet и Doran Shield. И сега ще ви покажа моите мастерис, които ще ги сложа отпред. Не, това ще го изтрия. Да, ще го изтрия. Ще ги сложа отпреде и ще изтрия. Да, ще го изтрия това. Не, няма да го изтрия. Добре, значи, мастерис. Damage. Ето ги. 14 offense, 0 defense, 6 utility за damage на Олаф. Руни, които да използвам. Ето втората. 34 мана, 1,8 ability, 6,4 attack speed, 0,22 physical damage, мана от левел 18-12 и спеловете, които използвам. Ignite и Flash. Ignite и Flash. Ignite и Flash. Да. Ето го. Сега ще ви представя колко време снима. Добре. Добре, довиждане. Чао, чао. Аз съм Стамбе 24 и ще се пиша 0. Чао, чао.